Нуждае ли се световната финансова система от търсенето на долара? Нуждае се от него, но то със сигурност не е нужно на Иван Михайлич и Мансур Ахмедич в Русия или на Чичо Ван и Леля Мейлин в Китай. Но кой ще ги попита? Високото ниво на търсене на долара, от което по някаква причина се нуждае световния финансов елит, може да се поддържа само по един начин – да се създаде военен конфликт в световен мащаб, с което в момента се занимават акулите на Уолл Стрийт и Ситито. Полето за техните политически възможности се простира от черноморските степи до средиземноморските пясъци. И трябва да се разбере, че световният финансов елит не разглежда никакви други възможности, освен военните. Всъщност, не им се и полага. Думите са на Михаил Хазин, руски икономист. Линкове за тези негови изказвания ще ви оставя в коментарите и описанието под това видео. За да поддържат долара, американците знаете, че са създали не един и два конфликта и ще продължат да го правят, докато имат тази възможност. Още повече пък, ако бъдат притиснати по отношение на долара, по отношение на това той да е водеща резервна валута, тогава проблемът, който биха създали, считам, че би бил наистина много голям. Тук Хазин казва нещо много интересно. Да, но долара е нужен, но той не е нужен на Иван Михайлич и Мансур Ахмедич в Русия или пък на Чичо Ван и Леля Мейлин в Китай. Тоест това са процеси, които обикновените хора на практика наистина не ги вълнуват. Тук, когато говорим за господството на долара, тук говорим, разбира се, за интереса на елитите. Интереса на елитите, именно както Михаил Хазин го е посочил. Какво ще казва Михаил Хазин? Руският лидер в лицето на Владимир Путин не бърза да взема драстични решения в този регион, просто защото е изключително добре запознат с реалното състояние на нещата в американската икономика. В момента то е лошо. Правителството на САЩ има огромни проблеми с държавния дълг и инфлацията, с повишаването на цените и намаляването на икономическия растеж. Това положение не може да продължи дълго и в обозримо бъдеще ситуацията на Запад трябва да стане катастрофална. Ако това е вярно, тъй като ние няма как да сме сигурни, но ако тази теза на Хазин е вярна, тогава се изясняват доста от процесите в Украина, защото тук той е визиран под региона, има предвид Украина. Това ще обясни това засуетяване, ако щете го наречете, което се случи в Украина по отношение на руската армия, защото от началото на войната, трябва да си признаем, изглежда така, че Русия пести ресурси. Че Русия пести ресурси във военно отношение и в крайна сметка знаете, че всичко е пари. Най-лесният вариант е да се хвърлят едни големи бомби в Украина, но какво ще струва това? Това е важният въпрос. Разбира се, от една страна какво ще струва и какви ще са последиците за региона. Така че това изяснява картинката. Не случайно виждаме да се изразходват все още, дори вече минаха 2 години, но продължава да се празнят складове с стари оръжия в Европа, които да се използват на украинския фронт. Разбира се, не се ползват новите оръжия, ползват се старите, именно за да се пести пари. Тук вече излиза и въпроса, като казвам това, понеже не се поставя много, но колко са амортизирани тези оръжия и от кога стоят в тези складове? Защото всички говорят за това, че в Европа не е имало война от 70-80 години, но никой не поставя въпроса какво е качеството на оръжието, което се използва. Тук визирам и от двете страни, макар че имахме война в Югославия, края на 90-те, а самите руснаци са провеждали не една или две военни операции. Сами знаете за войната в Чечня, сами знаете как са се намесвали на други места. Най-пресният пример е намесата на Русия в Сирия. Така че има и тази гледна точка, че една част от тези оръжия вече са използвани, така наречените стари оръжия по складовете. Последно от Хазин, след което ще завърша. След срива на собствената си икономика, САЩ вече няма да могат да помагат на Украина, да поддържат НАТО или да спонсорират провокации и преврати по света. Те ще бъдат изцяло заети с собствената си катастрофа. Точно това чака Путин. Той знае, че това със сигурност ще се случи и затова сега не изразходва натрупаните ни ресурси. А сега, това е продължение на предния цитат. Това обяснява също така и политиката на Доналд Тръмп с това постоянно повтаряне, че той ще приключи войната в Украина, че той ще е този, който ще накара войната да спре. Разбира се, тук виждате и една гледна точка така, която е в сянка. Тръмп, приемаме, че тази теза е вярна. Тръмп също ще знае това и следователно ще предприеме подобен ход, който да предпази американската икономика. Иначе това, че Украина ще се провали в момента, в който се дръпнат от нея американците, това не е някаква тайна, не е нещо, за което трябва кой знае колко дълбоко да се разсъждава. Тук
на тези хора, които са настроени толкова евроатлантически, които говорят за това, че украинците сами са организирали своя преврат, щях да кажа, своите бунтове през 2014 година. Имам тук един въпрос. Ако американците нямаха пръз във всичко това, щяха ли да им дадат помощ от 60 милиарда долара? Това говори само за едно. Когато Съединените щати помагат в случая с такава сума, и по принцип, която и да е държава, това означава, че те вече са вложили. Защото ако Съединените щати не бяха вече вложили в Украина преди 2022, щяха ли въобще да се занимават с нея? Няма, тук няма просто икономическа логика да го правят. Защото ако не си вложил нищо и виждаш, че Русия печели и напредва, каква е твоята цел? Да штуква ти сега в един момент, че ти всъщност искаш да подкрепиш Украина и да стигнеш до руските граници? Разбира се, че не. Това е замислено години наред. По всяка вероятност това е замислено още след падането на СССР. Така че Съединените щати продължават със своя план, ползвайки долара, разбира се, като основно оръжие. Едно от основните оръжия, в крайна сметка, това е държавата, която може да печата колкото се поиска и както се поиска. Говори се за външния дълг на Съединените щати и какво от това? Само можем да си говорим, това е истината. Колкото им трябва, толкова ще напечатат. И ако това нещо, разбира се, в един момент спре, бумеранга, за който Хазин говори, бумеранга ще е жесток. Бумеранга ще е жесток и тогава можем да станем свидетели на едно разцепване на определени щати от САЩ, защото вие знаете те как са обединени. Когато Съединените щати се обединяват, тогава всички щати имат различен външен дълг. Разбира се, за да стане обединението, всички щати започват да плащат, да изплащат поравно този общ външен дълг. И разбира се, тези, които са имали по-малък в началото, са били ощетени спрямо тези, които са имали по-голям. И ето тези неща, те ще започнат да излизат на повърхността, когато се появи един голям и реален проблем в Съединените щати, защото историята винаги е, тя е една врата, която е заключена и не е много хубаво постоянно да отваряме и да гледаме какво има вътре, но когато стане проблема, някой просто се отваря с шут. Отваря с шут и почва да вади от нея каквото пожелае. И лошото е, че в времена на размирици от историята могат да се извадят неща, които са много ценни и много важни и да бъдат използвани по начин, който се намери за добре. Отново ще се върна сега на Русия преди да приключа. Това изчакване на Путин се оправдава, пак казва, на кое свързано с долара и с икономическото състояние на Съединените щати, но честно казано, в момента предпоставките, моите лични наблюдения са такива, че едва ли ще видим долара да претърпи крах в нашето обозримо бъдеще. Което пък говори нещо друго, че руснаците може да са подготвили за една всъщност доста по-дълга война. Всички в началото ние казвахме, това е за 3-5 дена седмица, може въобще да не е била такава първоначалната идея, всъщност ние видяхме, че първоначалната идея не беше такава, защото Русия овладява въздушното пространство и на практика, вместо да приключи всичко в кратък срок, имайки тази възможност, тъй като владееш все пак украинското небе в случая, те не го направиха. Нямаше така наречения блицкрик. И много е вероятно това, което казва Хазин да е вярно, но от друга страна не означава, че ще се случи скоро. Аз все повече почвам да си мисля, че и преди съм го казал, ще има някакъв временен мир, за някакъв момент ще се успокоят нещата, но това няма да е, да го кажа така, точка на спора. Точка на спора доста трудно. Ще има за някаква точка на спора, дори да се раздели Украина на части. Сами разбирате, че те претенциите няма да стигнат въобще. Напрежението вътре в тези украински части би било много голямо. Сами знаете, вече излизали са карти на 3 Украини да са, 2 Украини, да има Новорусия, така нататък, нали, сега това е вече в спекулацията, докато не дойде нещо на дневен ред, нали, няма смисъл да задълбаваме в някаква такава тема. Но при всички случаи положението не изглежда така да имаме едно пълно разбирателство. Сега мир се изключва тогава, когато всички са еднакво недоволни. Да, обаче в момента има доста доволни от цялата работа и в крайна сметка трябва да случи така, че Съединените щати в някакъв момент те да са недоволни от ситуацията, за да имаме ние мир. Само че докато, това е и парадокса, че докато те наливат пари в Украина и Украина води военни действия с Русия, на практика каквото и да се случва там, те ще бъдат доволни от изхода. Защо? Защото се бият украинци и руснаци. И сега да не отваряме темата, разбира се, какви хора живеят в източна, в западна Украина, знаете много добре.
бият се на практика, ако не кажем руснаци с руснаци, защото знам много от зрителите на канала именно това ще кажат, че се бият руснаци с руснаци. И от една страна това е вярно, от друга страна може да се каже, че са и най-меко казано братски народи. Казвам го по този начин, защото Западна Украина има една по-особена история от източната част на държавата. Там има и унияска църква, силно немско влияние, германско, и полско имало през вековете и така нататък, да не го превръщам сега в исторически коментар. Но това е, докато Украина води каквито и да е военни действия, докато има възможност, и на практика докато американците им дават пари, американците ще са доволни от това, което Украина прави. За жалост, към момента изглежда така, че войната ще свърши тогава Войната ще свърши тогава, когато на Украина свършат мъжете. Това е изключително жалко, разбира се, и грозно звучи, знам, че е така. Дали ще бъдат избити, дали ще са емигрирали на запад, дали нещо друго, или пък на изток, защото знаете, че има украинци, които немалко украинци емигрираха и в Русия. Така че това е положението, това е което аз мисля. Благодаря ви, че ме изслушахте. Ако искате да подкрепите мен и канала, може да го направите като се абонирате за него. Също така може да видите и канала в Patreon. Там съм качил видео за ЛГБТ, един коментар, който тук по-добре да не го качвам. Ще бъде приет от YouTube не както трябва и най-вероятно ще бъде забранен. Затова е качен в Patreon. Благодаря ви още веднъж и до следващия път.